Hello. Амен. Предварително, защото ще говорим за молитвата на съвременността. Тайтъл, заглавие. Нещастният живот на луксозните курви в Холивуд и щастливата смърт на децата в Газа. Какво значи нещастният живот на луксозните курви в Холивуд или Бродвей и щастливата смърт на децата в Газа? На Рождество Христово, когато всички празнуват край кървавиците, които врат в котлето, децата получиха бомбички за подарък. Женичките винаги са се оплаквали от недостига на парички, а мъжленцата винаги са се жалвали, че не им достига достатъчно смелост да изхвърлят курвите от сърцето си и да настанят там любовта. Но любовта е невъзможна. Любовта е невъзможна, защото има бедност. И вижте еврейските генералчета, тяхното благородство. Те си казват, всички тези дечица, бедни дечица, родени в Газа, осъдени на бедност, значи цял живот унижение. Защо да не им спестим тези десетки години унижение, просене? Защо? Защо да не бъдем към тях милостиви? Погледнете, женичките се оплакват от липса на парички, а мъжленцата се оплакват, че не им липсва, им липсва смелост да изгонят луксът и курвите от сърцето си, да изгонят количествените присмятания на паричките в математиката и да настанят там Питагоровите сърца, Питагоровите числа, които имаха сърца, защото бяха числа добри и лоши, враждебни и миролюбиви, завистливи и ентусиазирани, горди и смирени. Но числата изгубиха своите емоции и понеже емоциите носеха мирогледите, човечеството изгуби своите мирогледи, изгуби своите добродетели, замени всичко с пороците. А пороците правят невъзможна истината. Истината прави невъзможна любовта. Любовта прави невъзможна. Какво прави невъзможна любовта? Невъзможността за любов означава, че това е дяволът, който дърпа конците, които ни разиграват. Всяка крачка, всеки ден ние правим по една крачка надолу към ада. Но защо да ви чета на български език? Днешните литературни сноби търсят новите писатели на злото, понеже заедно с любовта и истината доброто е изгонено, търсят се апотеозите на злото. Ами те още от Бодлер в Le Fleur du Mal, в Цветята на злото. Забележете, красотата на злото. Le Fleur du Mal, Цветята на злото, красотата на злото, злото на красотата. Красотата е зла, а грозотата е добра. И затова еврейските генералчета ни казват, защо да не спестим този унизителен, уродлив живот на бедните дечица, родени в Газа? Щом са родени в бедност, тях ги очакват унижения. И колкото са по-скромни, толкова по-жестоки ще бъдат тези, които хвърлят мармаладените кюфлички в общите казани. Дечицата, които с някакви черпаци търсят от общата попара, която е останала на дъното. Но луксозните женички
мечтаещи за парички и бедните мъжленца, които позволиха позата на кръста да бъде заменена с позата на секса. Музиката на гвоздиите, с които римските палачи зачукваха дланите и глезените на Исус, днес се чува в музиката на сперматозоидите, които зачукват дланите на жената и всяка женичка възкликва: I want to be crucified. Аз желая да бъда разпъната. Защо разпъната? Ами защото така решихме всички, че позата на кръста е всъщност позата на секса. Нали, жената е разпъната, а мъжът е римският войник, който зачуква пироните. Чуйте музиката на гвоздиите, с която Исус е прикован към кръста, но модерното човечество вместо към кръста приковава женичките и мъжленцата към кръстът на фалса. И затова позата на секса е сменена с позата на кръста, или обратно, позата на кръста е сменена с модерното човечество с позата на секса. И така, нещастните женички, които се оплакват от несправедливия живот с недостатъчно парички, и щастливата смърт на децата в Газа, на които им е спестен целият този живот, десетки години унижение, просене или мамине, корупции, измами, сплетни, козни, напразни тревоги на дребни душички, а голямата тревожност, която нощта опъва на раменете на Бога, тя е незабележима, тя е забранена, защото вместо на позата на кръста, женичките са разпънати на позата на секса, позата на фауса. Фаусът замени за вас дървеният кръст на Исус. Големият кръст, който е издигнат във всяко сърце, беше подменен с математическите пирони, които с помощта на цялата дигитална парадигма, цялата дигитална математика иска да защити честта на гвоздийчетата, честта на гвоздиите, които вместо железни гвозди или пък обратно сребърни красиви пирончета, с които римският войник приковаваше Исус и разбойниците, днес са сребърните сперматозоиди, които женичките очакват, като се надяват, че няма да раждат бедни дечица в Газа, а все курвички като тях и мъжленца, които се стремят накрая да подпират с тестисите си сградата на цивилизацията. И така, нещастният живот на оглозганите, щях да кажа, но всъщност луксозни курви в Холивуд и щастливата смърт на децата в Газа. Амен. Защото погледнете, ами кой е виновен, че хвърлят бомбичките в Газа? Ами всеки, който не го интересува колко страда съседът му. Кой е виновен, че децата им спестяват големия живот на големите унижения? Ами тези, които не се интересуват от това, че само на 50 км ехтят бомби, а на 100 км ехти среднощната музика на звездите, а на 1000 км ехти наказанието на тези, които казват. Още Бодлер в Цветя на злото показа: C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Aux objets répugnants nous trouvons des appâts. Chaque jour, vers l'enfer, nous descendons d'un pas. Sans horreur de ténèbres qui puent. Chaque jour, vers l'enfer, nous descendons d'un pas. С това Бодлер казва, че
Всеки ден ние правим още една крачка към ада, без разкаяние, към мърчини, които вонят и ни влекат. Aux objets répugnants nous trouvons des appâts. В най-отвратителните обекти ние намираме днес очарование. И литературните снопчета търсят днеска писатели и поети на злото. Никой не е достигнал величието на Бодлер, който за пръв път така ясно и най-кратко в Le Fleur du Mal, The Flowers of Evil, цветята на злото. Значи цветята, които бяха ушким осъдени да носят аромата на рая, невинността, любовта и мъничкото вина за познание. Напротив, тези цветя днес разнасят злото. Красотата е тази, която замести истината, където пък самата красота се сменя като фешън. Навсякъде модата, фешън, замести истината и тогава се появи красотата като по-невинна от модата, която е виновна, защото се сменя всеки месец или всеки ден или всеки век, но тя се сменя. А красотата е вечна. Красотата е тази, която е пълна с ненавист, която не позволява на некрасивата девойка да живее щастливо. Красотата е разрушителна, а грозотата е съзидателна. От всичко, което е красиво, както казваше Бодлер, вони ароматът на злото. Всичко, което е красиво, е създадено за курвите в Холивуд. А всичко, което е грозно, е родено в сърчицата на децата, на които не им се позволява да пораснат, за да могат да превърнат изначалната злоба на познанието в едно добродетелно и вече мъжко изкуство. Но аз се надявам, че мъжете тепърва ще израстат от момченцата. Днеска Съюзът на момченцата управлява всичко, но не и жаждата да напълниш сърцето си с развалените съсирици на красотата, която кара всички некрасиви момичета цял живот да страдат. Красотата е измислена за тези, които от името на сатаната управляват днес човечеството. Амен. Нещастният живот на холивудските осноби и особи и щастливата смърт на децата в Газа. Амен.